Затова най-често побеждава съперникът, който е имал по-бърза мисъл. Пишат златни страници от историята на българския футбол. В отбора на белгийския ни съперник личат имената на Журион и младия Ван Химст, който в последствие се превръща в истинска легенда. Основното притеснение на българските запалянковци е тежката загуба и смазващото превъзходство на червените дяволи в последната среща от групата. Близо 12 000 зрители на стадион Комунале стават свидетели на изключително интересен двубой, в който нашите дават. Имаше всички данни за футболист, като физическа фигура, съвършенна техника. Играеше с двата крака, особено силен беше с играта с глава. Себе си. Незабравимият Георги Аспарухов Гунди отново демонстрира невероятната си класа. В рамките само на 2 минути между 20-та и 22-та, легендарната девятка на Левски бележи майсторски голове, типично в негов стил, след асистенции на Иван Колев и Димитър Якимов. Гунди излезе, той е голям лидер, излезе на сцената, направи гол, спечели победата. Възторг в трибуните от публиката, ако е мача в Левски или в националния отбор. Това беше Гунди. Със своето добродушие, със своето влияние, със своите големи качества, като човек и като футболист, той беше лидер. И около него, както казах вече, може да се правят отбори. Големият талант, той чувства играта. Той знае кога и как трябва да действа. Използва и психологическите моменти в матча. Това е за големия талант. Той не е само така. Все пак, в 74-та минута белгийците връщат едно попадение след нещастен